Евгенът. Здравейте, аз съм Евген Евгенов и съм Евген. Затова избрах да участвам в Евгенът. На 33 съм и съм роден на 33 март през далечната 33-та година. Завършил съм корабът, но по професия и душа съм музикант. Заедно с моя акордеон съм обиколил цялата махала. Всички ме знаят. Носител съм на няколко вида болести. Също така съм и разпространител. Вой, този Евгений е много хубав. Направо, ако ми паднеш, ще го обезкостя. Майко, ти какво правиш тук, мо? Търси си нов мъж, ма ти какво правиш тук, мо? Ами аз търся, че какво конкуренция ли ще ми ставаш? Аз конкуренция нямам, ма. Ти ли, ма, безум? И ти видява ли съм, а караконджо? Да засикат немска овчарка, ма. Е, сега ще ти кажа, аз кой приличам на овчарка. Не мога да повярвам, че има хора, които ги гледат тия глупости. Аз съм едно без грамом. Георги, да не си включил да готвиш нещо, бе, мамо? Нещо? Ти да знам, бе, мириш ми на едно такова старо, застояло, тежко, такова противно, гадно, мизерно, като на обор, на крави, на дивеч. Да, и на мен ми мириш на също. От баща ме изкушта влияние. Спаски, моля се, вземи ме обратно. Що? Не ти ли хареса на улицата? Аз не бях на улицата. Бях на едно по-лошо място. Бях на работа. Цели два дни. Едва ми издържах. Моля се, Спаски, прибери ме обратно вкъщи. Горкия той. След всички ти издънки, Иване, няма просто е така да те прибера. Трябва да си заслужиш мястото вкъщи. Ще направя каквото кажеш. Искам романтична вечеря вкъщи. Пак ли е 14 февруари, ма? Иване, нито е 14, нито е февруари, нито пак е 8 март. За хората, които се обичат, всеки ден е празник. Еми да, ама Спаске, слава на Богу, ние не сме от тези хора. Амин. Ти не ме обичаш така ли? Аз те обичам, просто не се напълно. Еми ето там ти е грешката. Не, напротив, нещата трябва да стават по естествен начин. Любовта е като праднята, Спаске. Ако се напълваш много, накрая излиза лайно. Добре, добре, разбрах. Романтична вечеря. Даже може да почнем от по-рано, че и без това умрях от глад. Какво ще готвиш? Каквото сготвиш ти? Стига, ма Спаске. Един път ти ще го сготвиш и ти ще го измислиш. Ма ти много добре знаеш, че аз нито мога да готвя, нито мога да мисля. Налага се да се научиш. Ама как? Добре, какво ти се иде? А, не, Иване, няма да миниш толкова лесно. Не съм толкова стъпа, за колкото ма взимаш. Ще трябва да ме изненадаш с нещо, което знаеш, че обичам. Добре, Спаски, познай какво ще идем до вечера. Какво? Ще ти дам джокер любимото ти. Паста! Точно така, паста. Страхотно, паста много обичам. Обаче, Иване, слушай, искам сам да изготвиш пастата, не да учиш да ми я купиш от някъде наготово. Ясна ли съм? Като бял ден. И също така не искам да има никакви маслини в пастата. Без маслини. Без маслини. Без маслини. Така, аз отивам сега да ми лепят мигли, после като се върна искам всичко да е готово. Кажи им да ти залепят малко мозък. Какво викаш? Викам, че си забрави транспорта. Иване, по-лошо ли искаш да стане за теб? По-лошо от ада, в който живее? Да, например, да живееш на улицата. Не. Ти пък къде отиваш? Излям. На теб какво ще лепят? Мустаци ли? Не сме се лепят. Що? Що ти имам на среща? Два дена ма няма и вече срещи, мрещи. Сега въпросът е аз какво ще правя. Освен да отида при мама, то друго не остава. Майко! Майка ти сега е заета. Ти какво правиш тука? Ами, доставям. Какво доставиш? Удоволствие. Какво? Майко! Иване, разкарай се, имаме работа с момчето. Ще трябва да влизам. Георги, какво правиш тука? Тук съм да ти помогна. Така като ме гледаш, дали имам нужда от помощ? Ти винаги имаш нужда от помощ. Сега нямам нужда. Що му кажеш? Георги, чакай! Помогни ми. Добре. Но първо ми дай 15 лева. Сега пък защо 15? Последно ми взе 10.
Инфлацията става все по-голяма и по-голяма и по-голяма. Хубаво, добре. Ето. Паста бокс. Паста бокс ли? В Медия Рудник такова нещо нямаме. Има в Бургас, на центъра, срещу община. Какво става тука? Какви са тия косища? Реших да пробвам нещо ново. Чух, че привличал жените. Към самоубийство ли? Ще искаш ли нещо или не? Това ли е той паста бокс ли там, както му викат? Не, това е аптека. Нямам време за глупости. Какви пасти има тука? Всякакви. Придължи ми. Не мога, обвързан съм. Паста ми придължи. Маслинова паста. Идеално. Не, без маслини трябва да е. Не мога да направя без маслини. Няма да е маслинова паста. Не ми се прави неинтересен. Искам паста, в която да няма маслини. Казах ти без маслини, никакви. Декорации не искам. Ясно ли? Нищо не е наред. Прекалено лесно беше до тук. Не е ли странно, че абсолютно нищо не се обърка, като бях навън, което означава само едно нещо. Че се обърка нещо вкъщи. И даже и знам какво ще се обърка. Спаска ще види кутиите. Някъде ще ги забравя вкъщи и ще ги види. Обаче аз съм старо куче и няма да допусна тая грешка. Слушай, бе, папуч, ти мен за гъвма взимаш, бе? За някой от село ли? Ще ти не си ли от мен друник? Това сега е друга тема. Искам пастата да ми дадеш без кутия. На какво ти я сложа? В шепите ли? Ето и тиганче. Какво правиш тук, Георги? Трябва да ми още 5 лева. Сега пак за какво? Ми, я може ли една среща? С една маска. Хубаво, добре. Ето. Кога ще ме запознаеш? То спък, за къв се се еде, ге? Кой е? Нищо. Батко, батко, айде да даваш малко! Не, не, махни се от тука! Махни се, махни се от тука, ти казах! Махай се от тука! А, Георги, моля, се остема. Трябва да ми още 5 лева. Сега пък за какво? Еми, имам среща. С още едно момиче. Ко да те правя? Дръж. А, ще се изцапам. На! Ти това куче по колите ли го разхождаш? Да, що? Някакъв проблем ли има? Не. Айде, мочи. Ивани, какво е това? Хо-хо-хо-хо! Айде, ма спаски! Тебе чакам! Бре, това... истинска паста ли? Ти пък това си помислима, че е суха ли? Не, по-скоро от тебе съм си представила паста за зъби. Стига сега, прикаляваш вече. Откъде е за Иване? От паста бокса ли? Не, откъде разбра? Иска да кажа, не съм. Някъде да виждаш кутии?
Ми? Не, ама малко ма съмнява да си ги изготвил ти. Спаска, стига си ми търсила косури, ти ми обърни малко внимание на старанието ми. Добре, Иване, всичко изглежда перфектно. Само се надявам нещо да не си объркал. Какво да съм объркал? Ами, например, да има маслини вътре. Не, няма маслини. Сигурен съм, че няма маслини. Няма. Добре. Доста добре даже. Браво. Чакай, къде отиваш? За сол. Аз ще отида. Стой! Аз ще сложа. Няма нужда, аз ще си сложа. Аз ще сложа, каза. Добре. Спокойно, Спаски. Аз взех две еднакви пасти. А иска да кажа, че съм сготвил една и съща паста два пъти. И понеже аз моята обичам малко по-соленичка, ще взема таз пък на тебе, ще ти дам моята. Ето, заповядай. Добре. Браво, Иване. Браво. Този път се доказа. Направо не мога да повярвам. Заслужи си твоето място обратно в къщата. Направо ми е толкова странно, че си се справил и че нищо не си объркал. Не само за сега, ами и за по принцип. Вече няма какво да се обърка. Айди, Спаске, добре съм дошъл обратно в дома ти. И боб апетит. Айди да пробваш моите пасти. Това вече не е от мен. Нямам нищо общо с масата. Сигурен ли си? Абсолютно. А затова да ти повтарям от 3 месеца, че единия крак са клати и трябва да се затегни. Откъде си тая паста, Спаски? От паста бокс. Нищо, не отидахме направо там. Благодарим на нашите приятели от паста бокс, които намират на Бургасна центъра срещу общината. Да бях чула да си хапна като хората тук. Много хубав анонс. Айде, стига добре. Правай масата, не се обясняй. Добре.